Ами ти добре има жилетка, но как нямам никакви жилетки няма. Я чакаме! Майка му гледа бебет. Не обърнахме да видим гардеробите няма. Тя гледа бебет от 10. Да го е взела, за какво го е взела? Повече нямам дрехи. Тя е облече, ама друго какво? Айде, дай натам. Ето, пълни с Мария. Господа, скъпи гости, празничната ни програма продължава с концерт на детски танцов състав и младежки танцов състав Ловеч при Център за подкрепа за личностно развитие Общински детски комплекс Ловеч. С художествени ръководители Васил Гърмолов и Цветомира Христова.
хор-репетитор Илиан Димитров. Танцори, разнасящи красотата на родния фолклор по всички краища на света. Идеи, оригиналност и самобитност. Това е тяхната визитна картичка. Бурни аплодисменти за тях! Zaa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 
Тиман, тути либе на свидания, я гаганат, зупа либе босо, нам пай вам пасат, надалеку гледат, тути ман, тути либе на свидания, я гаганат, зупа либе босо, живите кони, нам пай вам пасат, тути ман, тути ман, тути либе на свидания, я гаганат, зупа либе босо, нам пай вам пасат, надалеку гледат, тути ман, тути ман, тути либе на свидания, я гаганат, зупа либе босо. И море проплеяло, дай не вакло, добро ле вакло, агне, море питайте го, дай не зашто бле, добро ле зашто бле, море дали бле, дай не заводи, добро ле заводица, море или бле, дай не затреби, добро ле затребица. Посадила баба шарено цвеке, тандрадам бахтадам, голема бахча, тандрадам бахтадам, шарено цвеке. Денем го вардат, но кем го бират, денем го вардат, но кем го бират, тандрадам бахтадам, денем го вардат, тандрадам бахтадам, но кем го бират. Денем го вардат, но кем го бират, денем го вардат, но кем го бират, тандрадам бахтадам, денем го вардат. Тандрадам, бахтадам, но кем го бира. Коласлиза от планина, коласлиза от планина, чили-били чоп-чоп, мут-мута чибиле, станкле, ракерос, телекопителе, до. Коласлиза от планина, коласлиза от планина, чили-били чоп-чоп, мут-мута чибиле, станкле, ракерос, телекопителе, до. Чикой беши у кулата, рада беши у кулата, чили-били чоп-чоп, мут-мута чибиле, станкле, ракерос, телекопителе, до. Thank you.
Yeah.
Thank you.
За танцорите от детски танцов състав и младежки танцов състав Ловеч. Грамота за участие с благодарност от община Ловеч за център за подкрепа за личностно развитие общински детски комплекс Ловеч. Моля господин Гърмолов да заповяда заедно с госпожа Цветомира Христова. Да ги изпратим с аплодисменти! А сега да се хванем всички заедно за едно дай чуво хоро! Thank you.
нашата празнична програма продължава с концерт на Общински духов оркестър с диригент Тотко Рогашки, концертмайстор Христо Бъжев, солист Георги Агатов. Репертуарът на духов оркестър при Община Ловеч е богат и разнообразен. В него намират място както произведения от националния фолклор, класически пиеси, филмова музика, така и популярната, забавна и джазова музика. Концертът ще започне с Йовано Йованке и Василке Млада Невесто, обработка ловешка духова музика. След това ще продължим с Златни дни и Иванчова Поляна. Наслаждавайте се!